И здравейте хора, днеска в гости имаме нова игра. Аз не знам името, ама накрая на видеото ще я покажа. Но така, аз така малко съм поиграл, както знаете. Сега трябва да извадим този удар. Да намаля. Не извадих нищо. Не извадих. Тай. Не можах. Летай. Пак не можах. Би. Извадих. Заби пак. Аз загубих. Нищо. Защо пак почнах? Нищо. Той видео ще играю в тази игра. Да намаля статахис, няма да се чувам после. Като аз намалях, на мен ми забиха гол. Бе да знам. Аз извадих и му фърлих крашки. Пак извадих синята зопка. Пак извадих синята. И дай. Заби. И аз печелих сега. Две звезди ми даха. Благодаря. Така сега наистина истински матчи играем. Не, в тази игра само трябва да се бие до успи, ама то е яко. Наистина е много яко. Така. Това вече е готов, а пък аз бия до успи. И това попречи на мене. Нещо, сега ще извадя. Дай, биде. Заби ми. Нещо, сега ще ме забия. Тук трябва с пръстите да правиш чертички и така героят ти би после. Тук можеш да вардиш. Ама аз не извардих. Тази игра после ще покажа на края на видеото. Аз вече това го казвам. И ето виждате, аз извардих. Сега рисуваме чертичка на там. Опа, забих. Тази игра е много хубава. Да. Така, сега някакви управления. Тук има... Опа, пак забих. Ама аз даже не видях как. Но нищо, после на видеото ще видя. Извади. Сега приготви се. Извади този. Извадих. Сега сме 3-3. То не е възможно. Ние двамата не можем да се забием и гол. Това трябва да го прекъсвате видео. Двама не могат да забият гол. Така маше е по-добре. Къде стрелям аз? Това видео вече 4 минути е, хей! Ама... Какво да правим? Да ви кажа, утре пак ще пусна 2 видеа. На FC може на тази игра, ако ще искам, разбира се. Или ви когато ще искате, тогава ще пускам видео. Аз вече ви казвам 2 видеа в един ден. Ще правя, пък той вече я победи. Нищо.
Чакай, пък тук може ли? Не. За съжаление. И тук не може. Така, кой е следващия? Дайте, нападайте. Ей, той е дядо някакъв. Дядо. Дядо, дай мляко. Дядо ми заби гол. Как така? Аз не съм мой герой, моят, пък не е стар дядо. И да, дядо се фърля като риба на сухо. И аз пак не съм извардил. Бия. Не забивам. И той изгледа се. Той ми заби гол. Как така? Той ме смаза на едно място. Забих ли му? Не. Вече това на нищо не става. Докато няма да направя поне едно победа, няма да стана от този диван с тази камера пред този телефон. И това видео никога няма да свърши. Ако аз няма да спечеля поне една игра, няма да свърши никога. Ще видим. Не забих, не. Защо? Оп. Забих. Аз се прави. Малека стави. Аз си мога да... Аз хубаво мога да бия в тази игра, да бия да изпоподавар да не мога. До сега извладих. И аз сме 2 на 2 и сега 3 на 2. Дай. Дай га за Бургас. 3 на 3. 3 на 4. Не. Моя вратар скоро. Това ще щепя ръката и ние спечелихме на едно сети поне една победа. И хора, мисля, чао. Утре ще направя и още 2 видео. И чао. Чао, хора. И да имате късмет. Чао. Лек ден.